Виж какво пише тук? 1. Ти. 1, 2, 3. Да. Така. Гледам си децата ми. На 2 годинки почна, не говорише, не вървеше детето. Сила и го правиш? Да. Как си го правите? Помня за първи път, като я видях. Да, тя беше доста мъничка. Ни е направо впечатление, че тя не се развива съобразно връстниците си. Силвия посещава логопед, психолог, рехабилитатор и всички специалисти, които така е нужно да окажат подкрепа на едно такова дете. Те работят паралелно и с майката. Има много голям напредък. Почна да говори по-малко, почна да върви по-малко. Добре живеем. Ходи и говори, мамо, како вика, бате, дядо вика. Вярвам се на Господ, дето ще се оправи детето ми. И повече ще говори, и повече ще върви. Друго нищо не искам.